Някога чудили ли сте се как да превърнете своя Instagram в надежден и предвидим източник за генериране на потенциални клиенти и то без да прекарвате часове онлайн? Ами по случай коледните празници имам подарък за вас. Запознайте се с най-актуалния и модерен начин да разраснете своя бизнес в Instagram, а именно вашия личен AI асистент. Представете си за момент как бихте се почувствали, ако можехте да удвоите броя на потенциалните си клиенти в Instagram и да ги превърнете в реални такива, без това да изисква допълнителни усилия от ваша страна. Ами ако ви кажа, че целият този процес може да бъде пуснат на автопилот? Това не е просто мечта, а реалност, благодарение на мултифункционалните AI асистенти. За разлика от предишните няколко видеа, които бяха по-технически насочени и които, ако все още не сте гледали, силно ви препоръчвам да гледате, тъй като там поставяме основата на вашите знания в сферата на AI за бизнес и предприемачество, то днес ще ви покажа как изглежда AI в действие, обучен, адаптиран и приложен към конкретни бизнес нужди и проблеми. AI асистентът, който ще ви покажа днес, не само се ангажира с потенциални клиенти на български и английски, предоставяйки им персонализирана и експертна помощ, но съхранява също информацията от разговора като бележка, прикачена към потенциалния клиент, след което автоматично го прехвърля и създава като клиент с цялата прилежаща информация във вашата система за управление на клиенти или така наречения CRM. Там вие получавате незабавно известие, че е създаден нов потенциален клиент. Независимо дали сте собственик на бизнес или инфлуенсър, подобен тип AI асистент може да изстреля бизнеса ви на следващото ниво. Но стига толкова приказки. Нека да видим как AI асистентите могат да трансформират един бизнес и да го превърнат в една добре смазана машина за продажби. Позволете ми да ви представя Зоохранител. Магазин за храни и аксесуари за домашни любимци в София, който претърпя забележителна трансформация след интегрирането на AI асистент в бизнеса. През последните 2 години Зоохранител се превърна в предпочитания магазин за храни и аксесуари за домашни любимци в младост, изграждайки невероятно лоялна база от клиенти, благодарение на изключително личното отношение и внимание към всеки един клиент от страна на собственика на магазина Борислав Чакъров. Искайки да запази личното отношение и внимание към всеки, но и да продължи да се развива, Борислав беше на кръстопът, тъй като в един момент просто не му оставаха достатъчно часове, в които да работи над разрастването на бизнеса, затрупан в административни задачи. Като негов редовен клиент в магазина забелязах как голяма част от нещата, които правеше ръчно, можеха да бъдат автоматизирани чрез интеграцията на AI асистент в бизнеса. Затова му предложих да помогнем, тъй като бях убеден, че това ще помогне на бизнеса му да продължи да се развива. Но как според вас Борислав, чието лично отношение беше крайъгълният камък на Зоохранител, реагира на идеята за добавяне на AI асистент, който да управлява разговорите с клиенти? Ами първоначално беше доста скептичен. Изкуствен интелект, предоставящ персонализирано обслужване в свободна форма на български език? Невъзможно, казваше той. Изгледайте видеото до самия край, за да видите как неговият скептицизъм се превърна в истинско удивление. Основното притеснение на Борислав в началото беше, че един AI асистент може да няма топлия, личен подход, който клиентите му ценят и с който са свикнали. Какво промени мнението му? Ами забележителната прецизност и грижа, които показа AI асистентът към всеки един клиент. Той запомняше предишните покупки на клиентите, предвиждаше техните нужди и дори предлагаше перфектната храна и аксесуари за техните домашни любимци. Той не просто имитира и овладя напълно подхода на Борислав, но дори го усъвършенства. Зоохранител се бореше също и с пускането на своя онлайн магазин и изграждането на ефективно дигитално присъствие повече от година, тъй като времето им беше заето с часове ръчно въвеждане на данни, имейли, съобщения, управление на инвентара и така нататък. Това бяха и точните неща, които новият им AI асистент иззе като функции. Той беше обучен на цялата информация относно фирмата, бизнеса, бранда, продуктите, услугите и дейностите, с които се занимава Зоохранител. Интелигентният AI асистент успя да рационализира взаимодействието им с клиенти в социалните медии, както и да интегрира директно потенциалните клиенти в новият CRM на Зоохранител. В допълнение на всичко това, AI асистентът беше обучен да следи нивата на инвентара, както и да предлага и напомня кога е необходимо да бъде поръчана нова стока.
Предполагам сте доста изненадани, което е напълно нормално, тъй като този тип автоматизирани системи са все още нещо напълно непознато на българския пазар. Но точно за това се старая чрез тези видеа да ви покажа истинския потенциал на AI в света на бизнеса, за да можете да продължите да се развивате и да живеете по-добре. Може би се питате, добре увеличиха ли им се приходите? Докара ли им това нови клиенти? Колко време реално спестиха? И така нататък. Ами нека видим как включването на този AI асистент промени бизнеса на зоохранител и какви бяха резултатите. След интеграцията на своя AI асистент, зоохранител отбеляза 263% ръст в броя на новите запитвания и 58% ръст на удовлетвореността на клиентите, като времето за обслужване на клиенти спадна с 63%. Клиентите харесаха бързите и персонализирани отговори, което доведе до все повече хора да комуникират с асистента. Нещо, което е изключително важно да отбележим тук е, че изкуственият интелект няма ограничение на броя клиентски запитвания, които може да обработва едновременно. Което на практика значи, че един AI асистент може да върши по-бърза и ефективна работа от цял екип от хора. Ето един бърз пример за това как AI асистентът прави всичко това възможно. На екрана виждате взаимодействие между клиент и AI асистентът на зоохранител. Тук AI експертно напътства клиента при избора на правилната марка за техния домашен любимец, демонстрирайки несравнима ефективност, експертиза и опит. Както можете да видите, стилът на разговора е напълно открит и естествен, като асистентът се опитва да научи повече за клиента и неговия домашен любимец, за да предостави по-късно полезна информация и да препоръча конкретни продукти въз основа на вида на домашния любимец, неговата възраст, порода и така нататък. Клиентът може да зададе всеки въпрос, за който иска повече информация, като например как да се грижи възможно най-добре за своя домашен любимец. А асистентът, задвижван от изкуствен интелект, с радост ще предостави безупречен отговор, оставяйки усещането за първокласно клиентско обслужване и изживяване. Звучи и изглежда впечатляващо, нали? Ами ако ви кажа, че функционалността на AI асистентът се простира отвъд текстовата комуникация в Instagram? Истината е, че AI асистентът не само подобри взаимодействието с клиентите, но и трансформира вътрешнофирмените процеси на зоохранител. Автоматизираното въвеждане на данни, управлението на инвентара и безпроблемната комуникация с доставчици и екипи за доставка спестиха на собственика Борислав Чакъров над 20 часа седмично, което му позволи да се съсредоточи върху разрастването на бизнеса. На екрана виждате как AI асистентът актуализира таблици, извлича данни и изпраща имейли. Вече сте запознати с силата на AI асистентите в света на бизнеса, но не забравяйте, че обхватът на функциите и действията, които те могат да изпълняват, е практически неограничен, така че всичко се свежда до това да знаете какво искате. След това единственото, което трябва да направите е да изградите и обучите своя асистент да прави точно това. Днес разгледахме какво може да прави AI асистентът в Instagram, но как бихте реагирали, ако ви кажа, че този интелигентен AI помощник може да бъде интегриран и в Messenger, WhatsApp, Telegram, Discord, Slack, както също и на собствения ви вебсайт. В следващото видео ще разгледаме други предимства, функционалности и случаи на приложение на тези мощни и революционни интелигентни системи. Ако видеото ви е било интересно и сте научили нещо ново, моля, ударете един палец нагоре и се абонирайте за канала, за да не пропуснете още съвети, идеи и стратегии за извличането и прилагането на максимума от силата на AI в бизнеса. Благодаря ви за подкрепата и весела Коледа!